Как сме началник, оня ден компа ми почна да издава звуци на гърмяща микрофонова, докато гледах епизода с костенурките. Така каза, че проблема може да е от някой вентилатор, обаче все пак искам мнение от друг стример. Ама Just Chris, чакай. Мнение искаш. Заведи компютъра си на диагностика при компютърни техници, не питай рандъм стримери. Никой от нас не е квалифициран компютърен техник. Мисля, да, ще спестиш 20 лева и ще ти кажем някаква глупост. Обаче, хубаво е да си занесеш компютъра на диагностика. Искаш ме, копале, дъното ти ще умре, ако не си заведеш компютъра на техник веднага. Някой от контролерите на вентилаторите е почнал да дава късо съединение и всеки момент дъното ще се разтресе от вибрациите и ще се взриви. Занеси си компютъра на майстор.